Вярвам, че повечето от вас сте чували името на великият поет Йохан Волфганг фон Гьоте. Преди повече от 200 години в една от творбите си той споделя една мисъл, която днес, два века по-късно, звучи по-актуално от всякъде. Чужбината родина не става. Убеден съм, че голяма част от вас вярват в тези думи и именно това е причината днес да сме се събрали тук на този прекрасен форум. Казвам се Йоан Димитров и съм управител на най-новия магазин на Kaufland в България. За мен е изключително щастие да бъда тук пред вас и да разкажа за себе си, като човек завърнал се в родината си, за да преследва своите мечти. Още от малко дете по един или друг начин съм свързан с Германия. Родителите ми ме записаха в специална паралелка, за да изучавам немски език. А през годините от училище имахме различни лагери, за да посещаваме градове. Именно един такъв град беше Берлин, но тогава вече бях тинейджър. Изключително много се влюбих в този град от пръв поглед. В този момент си казах, един ден аз искам да се завърна тук. И това стана нещо като моя цел. Аз съм човек, който рано или късно постига целите си. Когато наближи време вече да поема нов път в академичния ми свят, аз вече знаех какво и къде искам да уча. И така през 2016 година, един прекрасен ден, стегнах куфарите и заминах за Берлин, където започнах да уча International Business Management в университета Hochschule für Wirtschaft und Recht Берлин. Началото на следването, разбира се, както и всяко ново нещо, беше изключително вълнуващо. Запознах с много нови хора, обогатих се и културно, и емоционално. Така, научих се да бъда самостоятелен, което за мен беше изключително важно. Всеки изминал месец обаче, вътрешно в себе си, започнах да чувствам една липса. Усещах носталгия по родното, все повече ми липсваше семейството, приятелите ми и най-вече онзи български дух, който е в нас. И когато наближи време да премина на следващ етап в живота си, аз бях на кръстопът между това дали да се завърна отново в България или да продължа развитието си в Германия. И аз като вас започнах да посещавам подобни кариерни форуми и на този етап аз вече знаех какво търся. Голяма международна компания, в която да градя кариера в сферата на търговията. И на един подобен форум се запознах с Kaufland и в компанията наистина припознах своите ценности. Усетих, че там мога да намеря динамиката, мога да намеря екипния дух и тази международна среда, която именно търсех. Бях изключително впечатлен от програмата Управители на бъдещето, по която и стартирах и кандидатствах, защото тя е насочена към млади хора, като вас, с много малък или дори без никакъв опит, но най-вече с желание да се развиват. Защото именно в сърцето на Kaufland стоят хората, и компанията непрекъснато инвестира в различни обучения и програми, с които наистина да даваме на нашия персонал възможност за вътрешно развитие. Не случайно сме и топ работодател за 6-та поредна година. На този етап аз вече бях сигурен, че в Kaufland ще намеря правилното място за себе си и точно това беше и причината да взема това нелеко решение през 2020 година, просто да затворя страницата Берлин и да поема едно наистина напълно ново начало, като се завърна отново в България, за да започна кариерния си път. Kaufland всъщност е и моят първи работодател, като в компанията съм вече повече от 4 години. В момента съм управител на най-новият магазин, но за да стигна до тук, днес преминах по един дълъг път. Стартирах по програмата Управители на бъдещето. Същинското ми обучение започна от отделът, който е и нашата визитна картичка, а именно отдел Плодове и зеленчуци. За период от около една година преминах през различни отдели, от входа до изхода на стоката. Прекарах известно време и в нашия обслужващ офис и логистичен склад. И може би именно това беше и нещото, което най-много ме грабна в цялата програма, защото само за една година, много кратък период от време, аз успях да видя бизнеса отгоре и да погледна голямата картинка, за да свържа малките частици на големия пъзъл, за което мога само да съм благодарен за тази възможност. Непосредствено след обучението ми излезе и възможността да поема самостоятелно филиал и в онзи момент вече
За първи път осъзнах каква отговорност лежи върху мен, защото съм малко компаниите наистина в България, а и не само, които ще дадат възможност на млад човек, това бях едва на 22 години, да ръководя екип от над 70-75 човека и всички процеси в един магазин, за което пак единствено и само мога да съм благодарен на моите ръководители, на компанията за цялото това доверие, което ми гласуваха, този опит, който придобих. То всъщност целият този опит, който придобих, точно ме доведе и до момента, в който край на миналата година пред мен излезе наистина нелеката задача да открия един магазин от нулата и да създам просто една сграда, един работещ филиал. И освен най-новият, разбира се, това е най-иновативният филиал на компанията, като имаме различни видове системи за проследяемост, за осигуряване на качеството и за планиране, за да може винаги да осигурим богатия ни асортимент от над 20 000 артикула, най-вече да донесем това изключително клиентско преживяване, защото именно в центъра на нашия бизнес са клиентите и ние сме ежедневно там заради тях, заради вас. Мога само да благодаря на моят екип, на моите ръководители и на всички хора от различните отдели, които по време на този път ми помагаха, защото аз всъщност съм само една малка частица от семейството на Kaufland. В България имаме 65 филиала, имаме обслужващ офис с различни отдели от търговска дирекция до IT сервис, имаме и логистична база, всичко това обединяващо над 7400 служителя, водени от едно мото. Който не става по-добър, престава да бъде добър. Се радваме наистина да ви посрещна в нашия екип, защото ние си имаме всичко, липсваш ни само ти. Ще се радваме да имаме нови, млади хора като вас, с които заедно да постигаме целите си, наистина да достигаме дори едни нови, по-високи върхове. Мерси.